пример да не казваш лоши думи и да не биеш децата. Доброволец за мен значи човек, който иска да се пробва за нещо. Например, да се качи на гондола. Доброволец е човек, който прави добри неща без пари. Човек, който помага на хората, който гаси пожар. Я ми кажете какво означава доброволец. Какво? Като чуеш доброволец, какво си мислиш? А ти помагаш ли? Да, Значи какъв си ти? доброволец. Какво правиш като помагаш? Помагам вкъщи, помагам на приятели. Какъв ти доброволец ли си? Да? Какво имаш? Какво правиш да си доброволец? Път не се бия. Добре. Но само не Хубаво ли е да си доброволец? много. А ти била ли си доброволец? Да. Какво си правила като доброволец? Помагам на мама, помагам на баба, защото баба сега е болна и ходя с нея по нивите, защото когато е слънчево и на нея да не стане лошо.